И здравейте, посетители на YouTube. Аз съм Пламен и сме Фрешли Моа. Здравейте. И това е малко конкурсче за 3 логота, като сега ще покажа първото. Да, и сега ще покажа, нали, това беше първото, което видяхте, сега ще покажа второто. И това беше второто лого. И най-накрая дойде ред на третото лого, като ето го и него. И това беше третото лого. Този клип е малко мъничък, но така или иначе. Това беше от мен, аз бях Пламен, с мен беше Фрешли Моа. Довиждане.